Гледате дискусионно студио. В студиото сме с професор Пламен Павлов, историк, Горан Благоев, журналист и историк. Говорихме си за Българската православна църква, Симеон Кубургоски и руските зависимости, за руските агенти в българската политика също. Нека да продължим с руският олигархичен и властови модел, който тук в България по някакъв, нали, малко, как да кажем, то не е куриозен, ами комичен начин, беше направен опит още 90-те години да се реализира, не успя напълно. Сега обаче какво виждаме? Заплашени ли сме, въпреки че сме в Европейския съюз и в НАТО, заплашени ли сме да се хлъзнем точно по този модел? Олигархия, която си избира политици, след това силната ръка, която пък подчинява в някаква степен олигарсите и въобще подмяна, изцяло подмяна на всякакъв демократичен нормален модел на общество. Професор Павлов. Не съм политолог, още по-малко пък футуролог, но такава тенденция определено има и тя се носи не само от така наречените леви и така наречените центристи или десни. На практика тя присъства в една или друга степен в най-различни сектори от нашия политически живот. И все пак аз се надявам, че той е клептократичен, защото това, което е в Русия, за мен не е просто олигархия, това е клептокрация, нали? Нещо, което го няма даже в понятийната система на древните гърци и римляни, в този смисъл, който ние го използваме. Да се ограбват богатства на една шеста от земната суша, от шепа негодяи, нали, които си купуват яхти по-големи и по-скъпи от крайца на Москва, който отиде на дъното на Черно море. Това е просто някакво творение, нали, сатанинско, бих казал, цялата си емоция в случая, което няма обяснение от модерната наука. Нали? Поне аз не съм срещал такова обяснение. И несъмнено, управлението на диктатора Путин е падението на руската история. Такова нещо дори в руската история няма. Господин Благоев, само че в Русия се получи нещо много интересно. Путин беше рекламиран като спасителя, който оздравява държавата, спасителя от властта точно на клептокрацията, на криминалния преход, на руските олигарси. Той вкара и някой от тях в затвора. Част от тях вероятно и заслужено да е. Но ето виж какво се получи. Едни олигарси се смениха с други. И сега, понеже си говорихме за това как някои наши свещеници вярват, че в Украина православието воюва с католицизма. Всъщност там мюсюлмани и някакви там буряти, будисти, не знам, по религия, будисти, да, и прочие. Колят, защото войната е точно в източните райони на Украина, където са православни масово. И къде има... са рускоязични на всичко това? И рускоязични, че и българско младсинство на всичкото отгоре, газовските българи. Да, така. Да, и около Запорожие има. Да, но, да, да. Знаете ли, когато аз ще се върна на първия, предния ви въпрос и като продължение на това, което каза и професор Павлов. Путин наистина се справи с част от олигарсите, но в момента други олигарси обслужват политиката на Путин. Кой прави частните армии в момента? Тези хора ги правят. Вече на криминогенна основа. Всъщност... Бившият криминален затворник и бивш готвач на Путин. Той ги прави. Нали? Той е лицето. Готвача, защото е осигурял кетеринга на... Ние много, как да кажа, като хора с така европейски разбирания, хора, които отстояват демократичните ценности, много искаме и Русия да тръгне по пътя на демокрацията, но трябва да ви кажа, че и като историци ние много добре знаем, че това трудно се случва в тази държава, която е зачената точно в един православно-мюсулмано-татаро-монголски модел. Тоест, това е много трудно в тази държава. Ще видим демокрация. Дори тези руснаци, които в момента са противници на Путин, аз съм много сигурен, че ако се върнат в една друга ситуация, няма пак да налагат великоруския шовинизъм. Тоест, колкото и как да кажа цинично да звучи, бъдещето на Европа е с една слаба Русия. Силна Русия винаги е заплаха за Европа. В сайта Медуза... Разпадането на Русия за нас е спасение. И от тук вече, ако щете, ще пресъхнат кранчетата и на част от българската олигархия, защото от самото начало тази олигархия
не е свързана с западни капитали, тя е свързана с източни капитали. Или пък, или пък с Турция, нали, което тук е... Тук няма да се съгласи, защото много от тях много бързо се пребоядисаха и се свързаха с западни капитали. Да, това, че се пребоядисаха, това, бяха прекрасно приети във Виена, в Брюксел, че и във Вашингтон. Ама вижте, тя самата Европа затъна от лакомията си. Този скандал, който избухна средата на декември с заместник-председателката на Европейския парламент, гъркинята, да, която и тя, милата, Кайли, толкова лакома, че да падна като хитрата сврака с двата крака. Европа нима не отвори широко обятите си за руските капитали. Напротив, да, това са същите Лондонград, процеси, нали, на които ние тук сме жертва. И според мен Европа, ако не си е научила сега момента, я чакат много тежки времена. И всички хора, които отстояваме европейските ценности, това трябва да работим в момента. Брюксел в един момент да се осъзнае, че левоцентризма никъде не води. Той води само към зависимост от руските капитали. Малко да разведря обстановката. Господин Благоев, забелязахте ли как професор Пламен Павлов явно е почитател на руски сериали? Току-що каза името на един от тях. Лондонград. Той мене обвинява, че съм русофил, понеже аз превеждам от руски. А ето го. Не да ги редовно цяла нощ гледа руски сериали. Човек да харесва руската култура, но в крайна сметка да не е роб. В руската култура също има нещо много болезно. Харесването на руската култура трябва да бъде така доста трезво преценено. Знаем в Достоевски какви мракобесни моменти. Има и други автори. Има, разбира се, аз не казвам. Аз не случайно давам пример с Достоевски, от световните автори, но и там има неща, които все пак трябва да се замислим. Сега Русия вероятно може да тръгне по демократичен път, колкото и да изглежда абсурдно това. Русия умам непонят, нали, така бяха казали. Нали? Но тя в този си вид, тук напълно подкрепям това, което каза Горан Благоев, значи тя в този си вид, тя е една архаична, примитивна, не мога да намеря даже достатъчно ясни думи, колониална империя, а всички други колониални империи ги няма. Нали? А те бяха с все пак малко по-човешки облик. Включително даже и португалската и испанската. И аз четох едно интервю с една бурятска активистка в сайта Медуза, който и вие следите. И там тя казва, че всъщност, нали, бурятите искат да водят собствен, в крайна сметка, имат собствен път, но че примерно руската демократична опозиция нещо не отговаря на тия. Да, т.е. това имперско чувство, както казахте вие, е толкова дълбоко проникнало, че явно и то трябва да някаква терапия да му се приложи. А чисто исторически... Може би трябва да стане някаква конфедеративна държава, т.е. тя може да се запази в този вид, защото сега предокуват каква катастрофа ще настане. Също беше, когато се разпадна Съветския съюз, нали, че ядрените куфарчета, знаем колко такива нискобюджетни екшени имаше с подобни ядрени глави, куфарчета и какво ли не. Но всеки случай, запазването на Русия в днешния вид е опасно за цялото човечество, включително за самите руснаци. Хора с европейско мислене, с истинско демократично мислене в Русия, според мен, се броят на пръсти и те изобщо не са така на първа линия. Някои починаха, като голямата дисидентка Валерия Новодворска, чието думи за това, което предстои да се случи в Украйна 2014 година, те са като пророчество. Че руснаците ще отидат да бъдат пушечно месо на Путин. Знаете ли, по някакво съвпадение, миналата седмица гледах точно това на интервю. Да. То е записано. И се изненадах как... буквално не Леля Ванга ли какво беше там. Тя, жената въз основа на анализ, стъпка по стъпка, точно какво ще се случи и как ще се развият нещата. Аз имах честа да интервюирам, разбира се, по телефона в предаването Вяро Щасо, което 15 години правих в БНТ. Уникална жена. Включително тя има една невероятна фраза, че на руската църква и трябва, казва, един кръст, ама чугунен, да налага с него пастото си по главите. И си личи, но самото руско общество отрече, като едва ли не е така много отворена, много разкрепостена, а се вижда, че това е човек наистина с едно европейско мислене, демократично мислене, такова, каквото в Русия трудно, за съжаление, върви до ден днеш. Хайде да попитаме, господин професора, а това исторически ли се е сложило така в Русия? От самото създаване на заровища на империя, Московското княжество, Московското велико княжество, оттам ли е тръгнало? Защото не искам да отклонявам разговора за катедралния ни храм, чие име носи. Защото е безкрайна тема. Ново предаване. Вероятно ще потвърдите това, което аз, нали, без да съм историк, съм научил, че не е приел официално исляма Александър Невски, но е факт, че е бил най-верният васал на Златната орда. Фактът е, брат си е свалил
с обвинение, че не е достатъчно верен на хана. Вижте, те там общо взето почти всички руски князе да са били раболепни на хана, защото властта е идвала от хана. Ако си симпатичен и удобен на хана, ще управляваш и ще вземеш и съседното княжество. Опожириш Новгород, тъй като с обвинението, че Новгород, Велики Новгород, не е достатъчно верен на хана, малко прекрачва границите, а Александър Невски го е направил. Вижте, Александър Невски е един от многото, да речем, руски князе, защото знаем колко е разпокъсан Русия по това време. Проблема не е кой е Александър Невски, ако щете. Какво се Руската църква, точка, да си го почита както иска. Точно това, което каза професор Павлов. Какво той символизира, за какъв инструмент символен го използва Русия и как ние абсолютно с робския си менталитет сме го сложили този светец. И знаете ли, целият проблем е един низ от злощастни обстоятелства. Храмът е замислен като храм-паметник по модела горе-долу на Шипченския или на който и да е друг храм-паметник. Той да не е с големи мащабни размери. Тук, между другото, Търново трябва много да благодари на, да, той трябва да бъде на кой беше от депутатите в Народното събрание и на Берон, на племенника. Да, че слава Богу не приема тази идея да се построи храма на Царевец, защото щяха да съсипат археологическото наследство на Царевец. Но Батенберг решава храма да бъде в столицата, да бъде така за 3000. Фердинанд, който иска също да се докара на Русия и се докарва, да, като ни остава период, паметника на Александър II пред българския парламент, храма да е за 5000 души, хоп, центъра на София, хоп, най-големия катедрален храм на България и ние до ден днешен не може от това наследство да се отървем. А ако той си беше един неголям храм от размера на Руската църква, го щете Света Неделя, да си седи на Александър Невски, да си бъде символ на освобождението. И да си бъде на Руската църква, не на българската. Но вече това да бъде най-големия катедрален храм на България, че и патриаршеска катедрала от 53-та. Това вече е кощунство и ние като общество, ако продължаваме това да го търпим, както и паметника на съветската армия, просто си заслужаваме съдбата. Значи, Александър, един вид, това е неговия патрон, нали, на император Александър II. С това се обяснява. Значи, но... Да, но вижте, легендата, мита, големия мит около него се създава именно когато Русия влиза в конфликт с западни държави. То точно това ще да кажа. Даже Швеция е това. Антизападничество прави символ на руското воинство. До тогава той се изобразява като монах, защото е приема монашите преди да умре. И всъщност имперския култ налага Александър Невски като княза, светец, войн и така нататък. Което ние вече... Верно ли, че всъщност прословитите му битки на Нева и там на Чудското езеро са малки погранични сражения? Въобще не става просто за голямо нашествие на Кръстороса. Кой е той като историческа личност? Какъв, ако щете, като светец? Въпрос е какво ние привнасяме, разбрали, недоразбрали. Знаете ли, има една комична ситуация, която решава той да бъде патрона, точно по причина, че е небесен покровител на Александър II. Почва да обясняват на българите, кой е този светец, защото те не го знаят. Никой не го знае. Че даже го нарочват за покровител и на Александър I Батенберг, пък той е протестант. Което съвсем пък няма разбирате, да какви абсурди стигаме. Да не говорим, че името Александър и в руската императорска фамилия очевидно е свързано с Александър Велики, македонски, а не с... Нали, това име Александър е много популярно. Тук имаме време, понеже да тръгна разговора в тази посока. Знаете ли, има един много голям исторически парадокс. Последната голяма обсада на Плевен е на имения ден на Александър II. И хора от неговата свита, които остават дневници, казват, той беше толкова потресен от тези кръвопролития, защото колкото и да се отричат някои историци сега, всъщност руското командване искало да се докара в някаква степен руски император и да му поднесе Плевен като подарък за имения ден. Както в момента се прави това е най-кръвопролитната атака на Плевен, с най-много жертви. И той е толкова потресен, че казват след това той почти нямаше желание да си празнува имения ден. И ние ни вклинне в ръкав, точно на този небесен покровител, посещаваме храм в България. Трябва да приключваме вече, но няма как да не ви помоля да направим още една връзка. Знам, че това е огромна тема, тя е за не едно, а за отделни предавания, но в повод ни дава и вашата книга, господин Българите и Македонски църковен въпрос от 1944 до 2019. Най-непознатата тема е период. До каква степен в взаимоотношенията ни сега с Македония, включително и църковните взаимоотношения, се вижда
пак дългата ръка на Москва. Защото сега, за другите, нали, махане ветото, не махане вето, натиск от Брюксел, натиск от Вашингтон, това го знаем. Обсъждали сме го включително в това предаване. Но до каква степен дългата ръка на Москва и тя от десетилетия, ако не е от столетия вече, бърка в тая жива рана в тъканта на българската историческа памет, ако щете. Да, да, така. Много силно, много последователно бърка и, за съжаление, тази ръка се протяга към Македония точно от София. Не от Белград. Белград си отделно. Да. По-скоро Белград е подкрепен за своята политика в Македония, но като влияние в Македония нещата тръгват, по моя лични наблюдения, от София. Става просто руското влияние. Да, абсолютно сте прав, защото предишният външен министър Иларион Алфеев, митрополит на Вологда, мисля, че Вологда... Не, Волоколамски. Пак Волоколамски, да. Той беше направил едно изявление тук преди 10-ти години, точно от София, как македонската църква трябва да се помоли на сръбската да даде автокефалия. Да, и това съм и аз написал. Бях реагирал, нали, че в сръбски македонски сайтове бях... критикуван, наричан какъв ли не, в българското медийно пространство нищо не се появи. Вие сте български фашисти, всички сме българи фашисти и татари. Истината е, че и Македония като малка църква се съобразява с руското влияние. Даже игумена на Бигурския манастир Антониски епископ Партени, един от храмовете в един от метосите на Бигурския манастир го е посветил на Сергий Радонежки в руски стил. Ние нямаме храм посветен на български светец или на светец, който е почитан от двете църкви. Въпросният Партени минава за голям уж българофил. Просто заиграва се и македонската църква с руската, но някак си го прави малко по-деликатно. Вижда се, че архиепископ Стефан, главата на Македонската църква, държи основно на признание от страна на Цариградската патриарша и не толкова от Сръбската църква. Докато е вина, ние, за съжаление, сме абсолютен инструмент и това, което се пропусна покрай тази визита на Волоколамски Антон или много не се коментира, от сега представителя на Руската патриаршия в София, на шефа на Руското подворие, отговаря и за Северна Македония, и за Македонската църква. Т.е. той става църковен представител на Русия и за Македония. Апропо, такъв модел има от страна на католическата църква, защото нунция в София отговаря и за Македония. Това обаче нека да не ни лъскае, че видиш, руснаците ни виждат, ни провиждат като нещо едно, ние и Македония. По-скоро това е част от утъпкания руски път, който тръгва от България към Скопие. Пак казвам, Скопие и Македония, дори от гледна точка на подкрепата към Украина, се държи много повече като европейски и натовска държава, отколкото България. Това не може да не го обележим. Пак Македония прати реална военна помощ на Украина. Той и ние вече изпращаме. Може би. Още едно напомняне, което също съм го писал в книгата. Имаше един митрополит, който апропо и до сега, той е архиепископ всъщност, към Сръбската църква, който сърбите направиха разкол в Македония, не безизвестният Йован Вранишковски или Йоан Вранишковски, който е македонски архиепископ към Сръбската църква, охридски архиепископ към Сръбската църква. Той беше втикнат в затвора, защото пък наистина Македония се престара там в неговото преследване. Кой го освободи? Освободи го въпросния Ларион Алфеев в компанията на тогавашния представител на Руската църква в София. Забравих му името, в момента е в Близкия изток представител на Руската църква. Отидоха, срещнаха се с главата на Македонската архиепископия, с представители на Македонската държава. Поставиха като условие освобождаването на Йован Вранишковски, който е македонски клирик към Сръбската църква, за да може да се отпушат вече разговорите с Сръбската патриарша. И това посредничество става точно с маршрут от София, не от Белград. Не, руският църковен представител в Белград не отговаря за Скопие, отговаря този, който е в София. Това също е много показателно. Изтечене времето, господа. Дано през новата година да престанем да бъдем тази удобна мека цел на руската имперска политика, защото в момента сме точно това. Аз се чудя, честно казано, дори да престанем, имаме ли пък ние сега вече полезен ход към Македония, към Република Северна Македония. Имаме, стига да поискаме да го потърсим. И той е въпрос на много също голяма анализ и тема. Аз смятам, че ние имаме, прав е професор Павлов, стига да го поискаме. И най-вече стига сме настоявали за това
че те са бивши българи. Дайте да се опитаме. Разбира се, това трябва и по света да го отстояваме, защото според мен света не знае нашата истина. Но в Македония да се влезе икономически, в Македония да се влезе с друго българско влияние, културно не само също, да. Да, и културно, не само да настояваме на общата ни история, защото видяхте гърците какво направиха. Гърците превзеха икономически Македония и Македония им клекна накрая. Горан Благоев, журналист и историк, и професор Пламен Павлов, историк в коментар и анализ за дискусионно студио. Много ви благодаря, господа, че ме гостувахте. Благодаря за поканата.